И здравейте хора, днес тема на клипа е експеримент с гореща вода 1. И имаме тук една бутилка, тук има гореща вода, топла водичка и ще направим един експеримент. След 1-2 часа ще видя, ако не се изпарила. Или чак на утрето ще направя клип и да. Може да се изпари водата. Батко ми каза, че ако седи на слънце, ще се изпари водата. Ако се малко по малко се изпарява след 1-2 часа, може да пусна едно клипче да видим. Да. И това беше. Чао, обичам ви!